пуснал цвет ми пристига от тебе, бе, братле. Да не би ли ни се къпал, може би от месеците. Питам, бе, май не си добре, имаш някакви проблеми. Виждам ги, че те са големи, обаче за мен просто няма смисъл да се фукаш дори. Виждам през всичко, което говориш, смешно ми става, разбери. Мога да ви виждам всичките в очите, да ви гледам и да казвам каквото си мисля, докато сълзите, кървите. Честно казано за мене от години просто сте забрани хора, вие спите някъде в бъдещето, чакате нещо да се случи. Това е, защото няма нищо, което да ви се получи. Живота се усмихна, нали? А мен ма кара да ги карам, да ги бия, нали? А мене нещо ме пристяга и ма кара да възстрелям. За това сега на посоки гледам, няма да се засмея. Виж, идва ти момента, честно казано не съм от хората, надящи се на процента. Не бачкам за да взема тия 2, 1 или 3. Те, че гледаш ме като НЛО, разбери, няма смисъл в мене дори да се чудя какъв е смисъл да говориме, нали? Постоянно спориме, водиме разни майка деба. Постоянно спориме, водиме разговори, нали? Кой е по-добрия, по-великия, можеш тия тече спри. Умея много неща, това го разбери. Не съм човек, който е израснал по принуда. Израснах само защото така най-добре ми се струва. Трябваше да се променя преди години, направи го сега и мога да правя много рими. Почках само за това, не исках даже пачка, исках просто да го правя и да мога да ги мачкам. И слизам на микрофона без дори да се замислям, правя всичко се едно съм готов да им метна храчка. Ко да ти кажа, това не е само за пачка, не е нещо, което правиш, просто вземаш следващата крачка. Даже не ходя в момента, просто тичам, викам от джогинг, мълча на коло да ти приличам. Ти мака ми вика, първата ми песен му напомня на гол. Значи съм вкарал, белязал съм едно, имам още 2 попадения, водя 3-0, класически резултат. Това така ми се струва, че ми се смееш, че съм объркал някоя дума при изношението му или при изношението и, нали? Обърках се, не говоря само български, дислексията в мене ме търси, вика ми позвани ми по-късно, нали? Нямам вече песни за сълзи, не слушам дори любовни, така че за любов не ми говори. Не вярвам в това да се влюбя, защото съм видял някоя за мене да умува. Честно казано, хора много ефтино се купуват, повечето от тях нищо даже и не струват. Правя го на фри и те си мислят, че се преструвам. Някой ден като ме видят да ме питат и после те да купуват каквото им пусна, да, защото ще почна да им пускам повече от това. Да си мислиш, че няма да те дисна, не, това е лъжа. Няма да пропусна, няма да има мис сега. AFK, докато не видя кой е убил JFK. Затова сега съм напил още кеш, затова пускам реплей. Пон, дай Риана, пон да реплей.